Nej, jeg kunne godt tro. Nej, det er bare der. Er det der? Ja. Ej, kan jeg nok stoppe over? Ja. Ja, måske skal. Da vi ser mod nu der, ja. Det er Ja, kan jeg spørge dig? Hvor gulang var? Hvor gulang var? Men jeg er ude. Sådan skal du se, men så bare til at stå på i det pakke. Kom så, pitch. А? Не, няма, е. Баче си няма справа. Баче как? Ти ръвжи? Не заблуждава. Идва с Тригуар, идва. Минава, че не, той трябва да погледи. Всичко виждаме. Всичко. Няма това. Не пропуска. Ще седна, примерно, вътре и в момента, който лапна сигарата. Това е зрението, е. Той гледа всеки на посока. Сигарата да лапна или не? Не, сърве случайно гладен да остане. Така ли? Слагаш ли нещо по стата, профе? Но не така, бе. Дивак. Това има яко. А, как? Няма снимай с него. Това са лъжи, а? Това са мъртежка. Бъси? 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 Няма дупка. Това ще се загладил косъм. Това са фери, а на ежи. Нещо се шашкам. Как това пада да е? Дивак, дивак. Дай му ги да видиш. Дай му ги да видиш. Гошо, не чакай ли? Няма мъж. Сега бе?
izgleda. Чупаха гарга. Как да брехте червиш? Мака не мога тогава с мука. Как да беше раде? Не е познат човек. Не познат, да. Не, наш колко са коши, докато така всеки сме. А, не, вече като го не вижда. Първо и се чупи, не на лимита, така че ама смисъл, че не ти дава и крайта маха. Това е само мен взяпа. Ти го дразниш, кой да взяпа? Хайде, Фон. Доволен бе. Хайде, яш до това, бе. Свечо. Ти си правиш ме тата, ама докато се захапи като котката. Но няма, той ще го издебне, просто замисли и ще го спи. Да, ще го тъкне, ще го върне. Дразни, дразни си накрая. Не. Знаеш как се приближа? Дето ни го дразнат. Знаеш как се приближа? Настрани бъде. Тън, леко до тебе. Тън, леко до тебе. Туп! Да му давам ли, ще отвори ли една бира, ако може да? Айде. Дръж. Айде, ще приближа. Георгий.